Днес влизаме в магическото училище. С Олимпус и техния нов проект учим децата да разпознават и споделят емоциите си. Играта Магическо училище е чудесен начин да говорим за емоции, емпатия и доброта по един забавен и достъпен начин. Благодаря на Олимпус за инициативата Сила за новото поколение. С такива идеи училището наистина става магическо. Играта Магическо училище, тайната сила на новото поколение е част от дългосрочната инициатива на Олимпус Сила за новото поколение и се разпространява в училищата с подкрепата на Фондация Заедно в час и тяхната платформа Преподаваме.bg. Това е следващата стъпка в усилията срещу агресията и тормоза в училище, развиваща важната тема за емоционалната интелигентност на децата. Как играта може да се спечели? С участие в промоцията за играта с покупка на продукт, участващ в кампанията. Промо-играта започна миналата седмица и ще продължи до 20 декември. Повече информация на olympuspromo.bg.